Спрямо, хей! Uy jandarma! Nereden geldi bu va? Nereden çıktın la? Kadet skoçitoz va! Кажи ва, господин жандар. Казах прозореца. Ала предния джам. Предния. Какво викаш, батко? Къв тъпанар. Добър ден, сержант Патаков. Документи за проверка, моля. Какво отворка? Документи за проверка. Добре, батко, добре. Заповядай, батко. Какво е това, бе? Отверка, батко, нали искаш и отверка? Казах документи за проверка. Господине, шофьорска книжка. Добре, батко, жандар, разбрах. Какво е това, моето момче? Не знам, батко, то ти е на жената. Само къв... Слушай ме внимателно. Ще пусна само при едно условие. 20 кинта. Добре, батко, жандар. Ето ти 5, други 15 не ги мисли. Да си стиснем ръцете. Фаровете не работят. Сега ще видиш ти, господин. Şimdi ben sana gösteririm. www.